Добър ден на всички. Само да се съберат колегите. Добър ден на всички. Ще направим изява пред вас. Да. Какви решения взехте след като господин Чакъров обяви, че напуска и парламентарната група, преди това, че се обединява, т.е. преодолява се разцеплението в ДПС заедно с господин Пеевски? След проведено заседание на Централното оперативно бюро на Движението за права и свободи, парламентарната група ДПС взехме няколко важни решения. Първото от което е категорично ние няма да се обединяваме с корпулентни политически фигури. С крадци на демокрация няма да се събираме на едно място. За нас правата на човека, върховенството на правото и демокрацията като цяло е върховно достижение на българската демокрация. Затова много български граждани са дали своя живот, включително и тези, които ние днес представляваме като Движение за права и свободи. Стратегическият избор на България е направен, той е неизменно свързан с НАТО и с Европейския съюз и това продължава да бъдат още ценности на българската демокрация. Ние всички много вярваме в това. Второто решение, което е продукт на днешното ни заседание, избрахме за председател на парламентарната ни група господин Хайри Садъков. Доказан политик, познава както политиката на местно, регионално и национално ниво. Както знаете, към днешна дата той е заместник-председател на Българското народно събрание. Екипа, с който ще работи господин Садъков, остава същият, т.е. четиримата заместник-председатели продължават да работят на същите позиции в Българското народно събрание. Третото нещо, което е много важно от днешното заседание на колективните ни органи, че пътя, който е начертан преди 35 години от доктор Ахмед Доган, продължава да бъде същия, а именно ценностно ориентиран. Не на корпулентните зависимости, не на крадците на демокрацията, не на зависимости зад колисията. Решението на доктор Чакъров е негово, то е едноличен акт, солов ход, ние не се отъждествяваме с него, съжаляваме, че ограбим мечтите на толкова много български граждани. Да направим България по-различна от това е въпрос към него, ние няма да отговаряме на въпроси, които нямат отношение към нас. Изборът е негов, той е направен. Как ще се отрази на структурите по места? Как ще се отрази този пореден трус във вашите редиците? Нека да не го наричаме пореден трус, защото другите трусови са продуктувани от кражбата на политическа идентичност. Делян Пеевски не учреди политическа партия, само да припомня, той открадна историята и марката на една 35 годишна партия. Получихме много позитивни обаждания, абсолютна консолидация на нашите партийни структури. Още в петък ще направим едно разширено заседание, заедно с представителите ни в местната власт, с областните структури, с областните. Пътят ни е ясен, той е свързан с демократизацията на България, с това да ослабим зависимостите на Делян Пеевски, за това не трябва подкрепата на цялото българско гражданско общество. Категорично като партия? ДПС е идея, ДПС е кауза, ДПС за нас е минало, настоящо и бъдеще. Благодаря ви много, пожелавам ви хубава вечер. Благодаря ви. Не, забравих да кажа, това беше едно от важните послания. Никой няма да напуска парламентарната група на Движението за права и свободи. Ние сме консолидирана, монолитна парламентарна група, която със своя професионализъм, опит и познание в областта на българското и европейско законодателство ще продължава да работи за интересите на България в Европейския съвет. Благодаря ви много. Отговорността на всеки един е лична. Тя се отнася и до неговите морални качества. Вярвам, че в българската политика продължава да има все още морални хора, които няма да отстъпят на своите принципи. Благодарим ви. Колеги, благодарим.